Регионална здравна инспекция обяви грипна епидемия за област Стара Загора от 15 януари. Учебните занятия ще бъдат прекратени от 16 до 18 януари. Регистрирана е висока заболеваемост сред хората от всички възрастови групи. Изолирани са и 6 грипни щама AH3N2. Наблюдаваме наистина увеличаване на респираторните заболявания и във връзка с това и увеличена заболеваемостта и в болниците спрямо пневмониите. Идват с оплакване от рязко повишаване на температурата. Често се оплакват от гърлобол, обща отпадналост и кашлица. Специалистите препоръчват в случай на такива симптоми посещение при лекар. Започвам винаги с антивирусни средства. И при контролен преглед, тогава вече мога да включа, да речем, антибиотик, ако се налага и според това за какво се налага. И витамини също задължително. Много от страдащите от респираторни заболявания прибягват до самолечение. Домашното самолечение би довело до много тежки последствия. Ако наистина е грипна инфекция, тя е много тежко протича и стига до осложненията пневмонии, най-съчестите, бронхити, бронхиолити и най-тежкото осложнение менингитите, менингоенцефалитите след грип. Лекарите съветват по време на грипна епидемия да спрем диетите, да се храним здравословно, като приемаме повече топли течности и плодове.